Дами и господа, този поздрав е направен от Тито Германеса за неговата жена Мария и неговата деса Стойко и Алисия. Вали! Дами и господа, този поздрав е направен от Тито Германеса за неговата жена Мария и неговата деса Стойко и Алисия. Вали, гърми на Тито Германеса, съвсем му вървя вела, каря гили за най-големия. За Тито Германеса, хайде брат ми, Тито пала бабардани Германия. Теромноса ер Мария са яша пала, Тито Германеса си боса на Германия, сяк майка Тито патрона. Не ражда, той е вълк, единак и Симан Будвари фамилия. Капа бара в тумен, вали, герми на Тито Германеса. Ох, му върви Германия, той е човека, Канеди Кентур. Фала, Тито Теромноса. Мария са, душманен мударе се Тито Германеса. Най-големия, онaj Pero Andi в Донице, Тито патрона са. Стигнал всичко, има жена, що палат и най-красивите деца. Вали, гърми на Тито Германеса, пак му върви. Тито патрона Венела, шунен душман, нашите рабама. Тито патрона си машина да си легендата на Германия. Тито патрона, барето богато, оваре вилесто. Тито Германеса, вали. Намира Тито Германеса. Дами и господа,